Тази камерка работи. И тази камерка работи. Ох, Криси, здравей! Да, това е Крисия Тодорова. Така небезизвестната. Аз съм много изнервен. Чаках я да дойде с такси и се оказа, че таксиметровия шофьор Не няма може пари си, да върне, да. да. И ми се оплаква как някаква жена му взела всички цялото ресто, а пък не може да стартира апарата за плащане с карта и малко го изгониха. Да. Така ли стана? Да. И той се тръгна да... Какво беше? Каза, че ви черпе, нали, черпе ви Да, такси, черпя ви помощ, такси, да. другия път да имаш да си платиш. Сметката всъщност беше ти си 10 имал да лева. си платиш, то няма да ти Сметката върне. беше 10 лева, ние му даваме 20. Сещаш се? И няма Да, да върне. да. Чак толкова. И Как ясно... чака малко, как не можеш... Да бе, не може да върне от 20 лева. А сметката е 10, сещаш Да. се? И няма. Кой е виновен в случая сега? Е, той по принцип начин не може да връща. Да, така се оказва, че е Да. тръгнал е да взела този курс твоя, без въобще да, в смисъл да разчита, че ти ще имаш да му дареш точно. Да. Сещаш се? Не може да стартира и апарата. Ама токът завали дъжд, не може да се тръгне. Много Да, се, много се е оправдание, досах. оправдание. Много се е досах. Да. Какво правиш ти? Как си? Добре, сме спи ми се. Що? Не знам, спи ми се просто. Днеска ми е така заради времето. Просто някакво дъждовно и аз спа с Кой клас това, завърши това днес? време. Осми. Осми завърши. Да. Много яко. А той си е така вече специализиран музикален, нали? Ами, да. Каква е Нещо разликата такова. с нормалния 8-ми клас? Почти Нямаш идея. никаква, май няма... Не, освен, че има такива музикални изпити, които са 10 и 12 клас, ама то аз съм си 8, така че просто си завършвам. И имам и по музикалния предмет, който ми е пеене, по него също си имам оценка, пък в нормалните училища няма. Звезда ли си сред хлапетата? Не. В смисъл, Лъжеш. аз не между Съучениците как те другото, приемат? не между другото, не обичам да се наричам аз звезда. Искаш те да ти казват, че си звезда. Не, не обичам. Не, нито аз се наричам звезда, нито те да ме наричат. Обичам. Някаква звезда е звезда. А аз не се чувствам. Да бе, като звезда. Сега разбрах. Да, и аз те разбрах. Селебрити. Друга Да. Дума ли е? По-адекватна дума ли е? Да. Селебрити Да. Ли си в училище? Еми, горе-долу. То повечето са такива. Смисъл, и бомбон са там, например. Да. Има и доста такива, Е, които да, бе, са ама си твой по... успех, който го беше направила друго момиче на Да, твоята възраст, не може да се до похвали с някаква това. степен ме, да, отделят от това, но... Кофти ли те е това? Я Не, кажи. не, не. А и... Нормално е. Как расте дете със слава? В смисъл, знам, че Честно ти много кажа, мразиш не да ти съм... казват дете. Нали? Много е Да, кофти. ама съм си дете. Тинейджър. Детенце съм си. На колко години беше, като ти се получи това? Девет. Девет. Аз между другото наистина ти кажа, аз въобще не усетих промяната от преди известността ми и след известността ми. Но това си е бил живота ми през цялото време. Ма ти нямаш спомени от преди известността Не, ти, може би имаш ли? Имам някакви, но не са някакви банални, защото аз музиката не я считам за... Сега музиката ми е по-развита, да, пенето ми е по-развито, но не го считам сякаш преди това, сега музиката ме е променила, ми е било... То винаги музиката ми е била целия живот. Така или иначе. Якото е, че И те няма разлика. хората около теб са ти семейството и те няма как да се променят Да, образно, да. нали казано. Ти тогава къде учише? В нормално училище. В Разград. Да, в Разград. Да. Тогава промениха ли са много нещата с хората в училището? Много. Много. Много аз бях... Имаше ли хейтери? Имаше много хейтери и аз бях, как да кажа, bullied. Верно ли? Да. Уау, защо? Да, аз бях аутсайдер. Крещяха ти по улиците? Ами бях спъвана в коридорите, бях обиждана, бях наричана по всякакви начини. Защо? Въобще пък това не съм го очаквала да го ми, чуя това като не съм отговор. го коментирала общо взето, но общо взето бях такава и бях много обиждана. Аз В какъв... Как те търпях до обиждаха? седми клас. Как те обиждаха? Ей, известната! Да, и това го имаше. Ама общо взето това беше най-лекото, което можех да чуя. Какво чу? Иначе беше много обидно, защото държанието аз бях... Например, как да го кажа? Давах всичко за класа си, правех всичко възможно, държах се нормално, нито не мисля, че съм вдигала някакво самочувствие за това. Обаче те го изкараха така, че аз съм се надула, че не знам си какво. И просто бях обижена, наранявана, как а пък обиждаха? С какви едно думи? дете да Мога бъде да си наранено представя. по този начин, просто е нетърпимо. И всеки ден се прибирах разървана от даска. Как, по какъв начин те обиждаха? Какво ти казваха? Ами... Кажи си честно. Различни неща. Или сега не искаш на... да се сещаш? Не, просто не. Аз съм ги минала. В момента всичко е окей, наистина. Минало ми е. Все тая ми е. Това е много интересно. Гледай,
имаш някакви мега успехи сред хората, обаче пък тия, които са ти били тогава най-близки, то това е завист, това няма какво друго да е. То е някаква форма на завист, нали, че защо тя е успяла, ние, бати, ние растем заедно, а тя така изведнъж, а пък аз не. Някакъв... Основата е завистта. Нали, да, това може би завист, го осъзнаваш след време. Бяхме на едно ниво целия клас и изведнъж, нали, малко се качих и нещо, всички да. Почнаха да ме подритват малко настрани. Как? С какви думите обиждаха? Ми... Ти си надута, ти си кифла, а аз много се обиждах от думата кифла преди. Ага. Много. Просто... Защото в клипа имаш малко грим, примерно. Например, да, да. И ние сме трети, четвърти клас, пети някъде. И какво да кажеш на... Не знам, някакво... Не знам, не мога да се сетя точно какво, защото съм го позабравила и си не обичам... Ти си сложила някаква стена със сигурност. Да, и съм го оставила назад. Това въобще не ти личи, че си била булиит. Да. Защото хората, които преживяват, преминават през това, особено сега както си на 15, най-много се усеща в... в контактите с хората. Да. И, смисъл... и осъзнаваш много неща в този период, когато се осъзнаваш и се сещаш за минали неща и си казваш, абе, да, бе, ама, не трябва пораснем. Нямаше стената с хората. Да. Комуникираш съвсем нормално и да. С мен по телефона и първия път, като се видяхме, да. Ние снимахме клип всъщност, оттам се познаваме. И нямаш го това, защото на хората на твоите години им личи, ако са били тормозени по някакъв такъв начин. И мислиш ли, че ако беше в София, нямаше да е така? Ако от първи клас си бях в София? Да. Не съм сигурна. Но може би щеш да има малка разлика, защото хората тук в София са учени по много по-различен начин. Mm-hmm. Защото в София буквално е всичко, така се казва. И да. Цялото развитие, и хората са свикнали да виждат по улиците известни личности. Да. И го смятат за нормално. А пък в Разград това беше нещо, не знам си какво. Ти не можеш да ходиш нормално по улиците. Не. Голямо притеснение. Ужас. Мога да си представя. Те всъщност вашите те спасиха от цялото нещо. И от това аз имах желание по принцип да смахна от училището. Не говоря, но... че са те спасили, като си се махнала от там. Ага. Говоря, че са те спасили психически да не рухнеш. Да. Са успели да ти обяснят, че това не е лошо. Семейството ми, учителката ми по пеене и общо взето някои приятели, но на първо място слагам семейството и учителката ми по пеене, защото учителката ми по пеене е свилена, си. Mm-hmm. Тя ми... Да. Много поздрави, Шараут. Си, ако го гледаш. Да. И общо взето тя ми беше като втора майка. Така някакъв чувствах... ментор такъв. Да, да, точно. И тя беше с мен през всичките ми трудни моменти. И мама, и баща ми, и сестрите ми, общо взето наистина те са... И в момента само единствено от тях се нуждаеш, защото винаги сещаш в трудните моменти, кои са били хората до теб. Да, да, да. И винаги се връщаш и при тях. А какво тия, които ти бяха приятелки преди известността, после какво стана? Изгуби. Хейт, изгуби. Яко. Изгуби ги всички. Уау, е бати ужаса. Добре, имах приятелство, е... имах приятелство 11-12 години и не го изгубих. И какво като... Като успяваш, всъщност печелиш нещо, но губиш нещо. Да. Винаги, дали винаги, винаги е така? Винаги, даже... В живота. Да. Зависи. Може и плюсовете да са повече, може и минусите да са повече, но... Зависи. Особено в училище, защото сега там, за съжаление, е едно място, където всякакви хора ви събират на едно място, без значение, интереси и така нататък. И те ви задължават да бъдете приятели. Mm-hmm. Нали... Доста често с всички тия хора, с които израстваш в училището, след това не си приятел, защото нямате общи интереси. Е, така става. Да. Или изграждаш с някои от тия хора някакви общи интереси и впоследствие продължавате да конектвате. Общият интерес в училище е музиката, по принцип, музикално. Да. Да, но в основното не е било така. Не. В основното всеки си има собствени интереси и никой нищо не разбира. Да. Аз затова се нуждаех от... поне музиката, чрез музиката се свържа с някого. Да. И това сега става в това училище, да всъщност. Да. До някъде. Гледай в какви теми ма вкара сега. Може и да, възможно е да това се е... говори за това. Има, ами, Тома е супер ново в момента. Всъщност аз не мисля, че познавам много такива твои връзници. Аз звуча супер гроуна в момента. Да, са минали през... Да, не познавам. Такива всякакви, дето ги минават през... някои на 20 ги минават. В смисъл, говоря като години. Да. Не познавам малки хора в гимназия в момента. И нямам идея какво е в момента състоянието на...
въобще по какъв начин комуникират там хората и дали го има това да тормозенето, тия, които се правят на по-велики, има тежкареенето, богатите да им личи, че са по-богати и така. Много го има. Това е общо взето то образованието е много зле в момента. По-големия процент от хората. Мисля, че е много зле в момента образованието, всъщност, в тая посока. Да. Добре, ти как осъзна, че искаш да пееш и че ти се отдава? Защото първо, може би, вашето забелязали, че ти се отдава. Да, еми да, нещо такова, но ми общо взето съм била малка, аз съм била на 2-3. Верно. Да, съм била много мъничка. И съм си пяла. И на 6 мама ме е записала на школа и аз съм ходила на тая школа. И общо взето, какво? Явно съм можела да пея. И почнах някакви конкурси и такива неща. И да. Осъзнаваш ли го, освен всичко като хоби? Като нещо, което... Не. Продължаваш ли да слушаш музика? Да. Такова. Аз не мога с музика на ден. Ако не съм сложила слушалките в ушите, няма как. Какво слушаш? Ми, обичам да слушам по-чил вайбс, музика от сорта на Her, сигурно я знаеш. Не. После ще потърся. Her и всякакви такива по-чил музики. Обаче, като се заслушаш в тях, си е хипермузиканско, но като някой ако се заслуша, ако някой е така просто му пусне нещо, това е много скучно как го слушаш. А по-поп неща, модерните поп неща, харесват ли ти? По-поп, чил. А по-поп, да. Да, но зависи много. Да не е нещо, което се повтаря постоянно и каже, ми това ми е прилича на това, това ми е прилича на това. Ага. Да е различно и, гледах... и задължително да има нещо музиканско в него. Да не е просто компютър. Да, ти вече изпадаш в тия музиканските. Ами аз повече към поп и джаз. Смисъл да. Джаз. Също джаз ми е много в кръвта. А днес гледах инстаграма на тая Били Айлиш. И ми е супер интересно. Харесваш ли я тая? Много я обичам. Голям фрик е тая. Много е яка. Много тя интересно. Ми е... Направо, тя, нали, тя е някаква много отдавна се занимава. Те родителите са и някакви много шантави на нея. Ами общо взето аз знам, че брат и общо взето и е написал първата песен и заради първата си песен тя е почувствала и си казала, това е моята песен. Да. И общо взето там е тръгнал. Ocean Eyes се казва песента. Е да, където е клипа, ето реве там. Да. С едни... Аз гледах... Не е ли това? Това е... Нищо не знам. Албума. Първата е песен е с танци и с общо взето близ кадър. Mm-hmm. Близък кадър от това. И размазан грим, нещо такова, и Ocean Eyes говори за очите си. Да. Не за нейната. Гледах и това иначе. Аз там я намерих. Видях един мейкинг на клип, на който сини тръбички тук и пускаха. Те, нали, плаче в един клип там. И гледах мейкинга на това нещо. Сини тръбички, една течност, после тия тръбички на CGI ги махат. Да, тя каза, че много се е боляли очите след това. 100%. Това е била някаква химия в кода. Да, някаква голяма мъка е била това. Да. Иначе имам огромна мечта да отида на някой, защото тя в момента има прави тор в цяла Европа, цял свят общо взето. И много мои приятелки ще ходят, обаче аз няма да успея това лято. Ами, защото билетите свършиха, аз сетих последния момент и сега, нали, покрай клипа и всякакви такива и въобще няма да имам време. Аз въобще не обичам да ходя на концерти и такива големи мероприятия. Ами аз не съм ходила и много. Изпитвам такова, да, на най-големите такива, които съм бил сред тълпа, е било на Spirit of Burgas, примерно. Чувал ли сте? Това го няма от доста години вече, май от 3-4 години го няма Spirit of Burgas. Това е такова фестивал музикален, който беше много як. Аз ходих там на Wu-Tang и на Prodigy. И някакъв такъв, абе, кофти ми е сред тълпи такива. Не ами за мен. Кефа са на музиката много, кефа са на много насилна музика, обаче като съм сред много хора и някакво ми е неприятно. Напълно те разбирам, защото аз имам фобия, сега това ще го разкажа много дълго, така да има за какво се говори. Да, имам фобия от много хора, като бях малко, имах участие, не помня къде, нямам никакво спомен къде, но помня, че организаторката ли какво и аз пях Детска планета. Така. И организаторката каза, айде всички деца на сцената. А те дойдоха, е така бяха всички около мен. И аз почнах цялата трепера, пречерня ми няколко пъти при уша ми. Само стоя така и чакам да свърши песента. След това ми стана лошо, мама ми даваше, нали, вода. Но това ми е някакъв спомен, дето ми стои в главата и ми се е запаметил как, просто как хора, в смисъл, да, радват се, деца са, но... А теб ти е някакво... Мен ми става, аз в принцип съм с някакви проблеми с кръвното и някакви такива неща и почва да ми приушава на моменти. То е някакво подсъзнателно това. Да, и бях на Кока-Колата миналата година. Mm-hmm. Мисче, да. Да, 2018-та, септември. И тогава реших, че аз ще се набутам най-отпред пред всички. И минавам аз през тия хора и ми става абсолютно същото.
Ама те са хора, хора, усещаш им ръце и крака, телата. И аз тогава просто откачам. И викам наобратно, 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 обръщаме, нали, назад. Излизаме, обаче, мотивирана аз отивам напред и най-накрая отивах най-отпред. Да, успява се навреш. Пък компания сме, да, успях. И обаче беше някакво и от тогава знам и от, още от малка си знам, че има някаква фобия от хора на едно място, тясно, притискане и обръщане, всички да ми обръщат внимание. Защото аз като минавам, това е Крисия, това е Крисия. А, верно ли? Аз минавам и аз, давай напред, давай напред, защото аз съм с една приятелка. И ние сме някакво каз напред. Това може да ти е такова... Беше адвенчър, но беше някакво много, много... Може да ти е ефект от това детското булинг, такова детството турмози. Може би аз просто тогава съм си казвала, че е нищо и нали ще мина през това, обаче на моменти ми се вършат някакви спомени отпреди и... Един мой познат, сега по време на грамотевичната буря, която всеки ден е в София, като плюс чуе, като чуе, да, като чуе гръм или види светкавица, се разтреперва целия, настръхва и не може да спре. Да. Подсъзнателно. Не знае защо и такъв дори става му смешно, но се разтреперва и... И аз познавам. И не може, бе. Някакво подсъзнателно. Да. Гледай какви неща. Ето това си е вид фобия. Моето не е чак такова, но просто ми е кофти. Не обичам да съм сред тълпи. Кефа се да ходя по клубове и някакви такива заведения, където са не повече от, нали, 500 човека. Не, нали? Повече от 500 човека. Да, но на тия огромните, където са някакви хиляди тълпи на едно място, не ми е някакво окей. Okay. Не. Не знам защо. Не съм отормозили като малък. Не съм бил популярен. Не ти трябва. Не съм бил селебрити. Еми то... Винаги съм бил едър. Винаги съм бил едър за това. То винаги ще има някой, който да... да е булит и то, това е нормално. Какъвто и да си. Да. И да си никакъв, и да си някакъв, какъвто и си, винаги го има, защото има много комплексари и които трябва да си изкарат негативизма някъде. Да, виж, той е щастлив, дай да му развалим настроението. Как може да спре това булинг? Откъде идва? Мислила ли си го? От възпитание ли е? Самите много, хора ли са такива, много... някакво дълбоко вътрешно в тях ли е, дето? Ами има го и възпитанието доста. Ама, знаеш, по аз имам едно детенце, което е на почти на 3, имам сега едно бебенце отскоро. Да. Смея да твърдя, поне до това, което видях до тук, е, че децата се раждат с характер някакъв. И ти това, което мога да направиш първите 7 години, е да се опиташ да ги накараш да обуздаят всички техни първични желания. Тоест, ако това дете, хлапе, момче, момиче, което е проявявало някаква агресия към те по някакъв начин, то го е имало закодирано в себе си. Сещаш? Да. И просто нещо го отключва по някакъв начин. И просто по някакъв начин трябва да се работи с тия, да им се обяснява какво правят всъщност. Аз съм успявала да променя човек по този начин. Какво да му кажеш? Не е окей това. Да, не е окей. Смисъл, как да го кажа? Помагала съм на човек да оправи тази агресия в себе си. И тогава се чувствах много окей, защото в момента мисля, че е окей той. В смисъл с държанието и агресията, но наистина е много... В смисъл, просто проблема е там, че народа вече е такъв. И че всеки гледа да засегне някого с нещо и да направи някакъв проблем, да види някакъв скандал, да направи някаква интрига. Да, то това е пък излишно, социалните мрежи. Да застанеш мрежи. Като разумен човек, да, социалните мрежи, буквално социалните мрежи. Всеки иска внимание там. Да. И всеки, нали, те така са направени тия социални мрежи, че ти да имаш твоята минутка слава по някакъв начин. Хората да ти обърнат внимание. И най-лесният начин е да направиш нещо кофти. Да. Такова, да снимаш стори как чупиш една лампа на улицата. Да. Примерно, и всеки да ти каже, вау, ти какъв си белез. Слежаш? Нали, те са такива първични някакви неща, които искат хората да... И така да, социалните мрежи изкривяват много, за съжаление. Да. Аз съм в това поколение, дето видях зараждането на тия социални мрежи. Аз като бях хлапе, ги нямаше. И вече, всъщност, на колко съм бил? Може би съм бил на 18, като си направих MySpace, примерно. Виждал ли си го това? Нещо това беше преди говори, Instagram. Ама... Това беше преди Instagram. Там имаше и такива арт профили, артистични профили, където можеш да качваш музика. Ако си група или певец, можеш да качваш твои песни там. Имаш профили. Да. И след това беше Facebook. Facebook може би го направих 2011-та, примерно. Си направих Facebook-а. И така де, видях развитието на тия социални мрежи. Да, след това 2012-2013-та Instagram. И виждам как хората се променят. Сега е пократително зле.
Да, защото те живеят с това нещо. Те реално... Това им е живота, те са е така буквално всеки ден и някой каже нещо. Да, да, и да. И продължават да. И само живеят в телефона и в лаптопа или там, на каквото, с каквото си водят живота. Може би това е нормалното развитие на нещата с технологиите. Просто трябва да... То пък тъпо звучи това, да намериш баланса. Но то няма. То... Няма. Вече се зависи от ти какъв човек си, дали си податлив, да бъдеш лесно раним, ако някой ти каже някоя тъпотия в YouTube или Facebook и такова. Или можеш да си го прекараш през твоята цетка и да знаеш, че всъщност този човек наживо не би ти го казал това нещо, което го казва там. Бърза пауза заради кадрите. Работи. И нашия плюс на моето поколение, аз съм 85-ти набор, сега съм на 33 години, стана 34, е, че видях развитието на компютрите. Такова от тия най-старите черно-бели машини, където бръмчат. До, а някои пък ги връщат. До модемите, до и така нататък. И смея да твърдя, че винаги трябва всъщност да успееш да разбираш най-модерното в технологията. Това, а не да отричаш, примерно. Не, аз никога няма да си направя профил в социална мрежа. Що бе, направи си, усетило, виж какво ще стане. Обаче има и нещо. Има и нещо на ум, че всъщност какво мога да объркаш сам в себе си така. Да. Защото то, нали, те са измислени тия социални мрежи, да ти гадиличка тегото. Да те накарат, всъщност те така са изработени, че трябва да те накарат ти да изпитваш такова желание сега да си обърнеш телефона и да видиш дали имаш аджеба нов коментар в Инстаграм. Да. Сещаш се, той е такъв, как скажеше, гледа го в някакъв, някакво документално, такъв fast, бърз гратитюд, не е ми, бързата печалба, да, му казваха. Да, да, да. Тоест ти реално, виждаш, някой ми е лайкнал снимката, и получаваш веднага буст такъв на кефа ти. Да. Смисъл, ендорфинчета, хормончета, цък, цък, цък. Например, ще срещна по улица и ще каже голяма си сладорана, обаче не по гангстерския начин, ами нали някакво хей, иска какво няма да го, ти спре не да ти могат, кажа. Не могат да го кажат да, това. Да, ми там е проблема, че някой се радва. А случва ли се някой да ти каже, ей, много си готина? Да. Това е много яко. Да, и след това ме някакво много сладишко. Такова. Да. Да. Ама да не ми кажа, ей, ти си хипер сладка, красива някаква, нали? А с този лесния начин на комуникация, телефоните, мислиш ли, че прецаква истинските контакти в смисъл на това, че толкова всичко си виждала и си прочитала като начин да те заговорят, че вече на човек ще му е много трудно да не позна да те заговориш, да. Кажеш, толкова лейм звучи това негов начин на заговаряне. Да, сещаш за какво ти говоря? Да, напълно те разбирам и да. Да, и много често приятелства се развалят по чат. Вместо да, както да, защото там няма емоцията. Да, няма там емоцията, не да разбереш. И ти не знаеш какво всъщност чувства от срещния. Или как, например, се изразяваш по някакъв начин, по който те не могат да разберат и казват, ма чакай, за какво ми говориш така? А ти всъщност, окей, аз ти говоря по някакъв начин. И не можеш да се разберете, вместо да излезете като белите, нормални хора или всякакви... Какъв расизъм? Не, просто така се казва, но не съм въобще не съм, и това е друга тема, ще проведем после. За това лавче пък, да, довърши, извинявай. Да, и просто вместо да се разбираме нормално на живо, да проведем някакъв разговор, те решават, че е правилно по чат, понеже е по-лесно. По-лесно и се притесняват от каква ще е истинската реакция на човека. Хубавото е вече, че ги има и тия FaceTime неща. Защото така пък малко тия граници, много малко ги ползват. Да. Ползват voice recorder-а, обаче пък е много трудно да го чуеш, ако си в метрото, сред много хора, трябва да имаш слушалки да го чуеш. И затова е трудно да се ползват тия. А по този начин малко успяваш да избегнеш липсата на емоция в начина, по който казваш нещата. Да. И какво ще да казвам това за това лавче? Бобо, певеца. Той е молад. Да. Той е тъмен. И той много обича да го ползва и това да отива някъде и казва, ей, да седна като бял човек. И такова, чака реакция от хората, сещаш се? Аз много път съм се карала на тема расизъм, защото аз съм много против това. Не... Е много ясно. Много това е напълно против, нормално. А мислиш, че има? Има, да. Има ли в България някак? За съжаление има повече към циганите, малцинствените групи, отколкото, примерно, към африканците. Ми аз абсолютно към всякакви цветнокожи, абсолютно никакъв проблем и никакъв против.
Да, съм се карала с майка ми на тая тема един път, просто на тема. И тя нещо се изказа по грешен начин, не е искала да се изкажа. Аз, ти луда ли си, как ще говориш така? Просто не знам защо, аз съм, не познавам толкова тъмнокожи, но просто съм на тая тема, че съм против расизма. Опитваме се, да, всички. Има го в старите поколения, особено начина на изразяване. На... Да. Ето е това, този новия филм, както каза, да се вижда като бели хора. Който излезе. Брутално такова словосъчетание, дето. Да, да, да. Този филм, българина, който... The Green Mile, не е ми, не Green Mile, бе. Green Book. Зелената книга. Да, да, да. Много добър. Готин е, да. Наистина. Мен ме изненада, че ги нямаше типичните холивудски такива. Там с оня пистолет, дето... Очаквах да го гръмнат. Всъщност, накрая това, което стана spoiler alert. Всъщност, не умря накрая човека, ами свърши яко. Да. Не, не, много хубав филм. Не, много ми хареса. Да. Какво друго си гледала скоро, яко? Общо взето се опитвам да изключа филми и такива. Защо? Защото се опитам да се насладя на живота пред мен, а не на живота в филмите. Какво толкова правиш? Обясни ми. А да не гледаш филми, ме е много яко да гледам филми. И винаги да, готин, супер много съм с кефил. Да, готин, обаче не знам, например, ако си пусна нещо... Предпочиташ да излезеш някъде. Дали то филм ще е готин или не? Не, между другото. Обичам съм с някоя чил компания и да изляза и да говорим за някакви различни теми. Да, това имам предвид, да се виждаш с хора. Да. Не говорите ли за филми? Като се видите. За какво говорите? За какво говорят младите хора? Ами, аз лично не говоря... Например, различна компания. Ако съм с някаква компания. Момичетата по принцип говорят, ами аз вчера излизах с Ония, да. Аз ми май ще станем гаджета, ами май си не знам си какво. За мода? Да, за дрехи, ами това е фейк Гучи и това е не знам си какво. Окей, ама за какво трябва да съдиш хората, като всеки си, да знам, излишно е. А момчетата за какво говорят? За фитнес? За тяло? ММА? За да, колко била дебела, другата колко била, не знам си какво, и джъджват и... Да, също да, е, като зависи, когато ние бяхме килеш. Има и момчета, които, например, говорят за учение, коли. За училище, за коли, за различни неща. И момичета са по същия начин. Но аз съм от тия, които опитвам да обхванат всички теми заедно, но да отделя повече за ценните теми. Прави се сега теми. Тук за пред камерата. Не, не се прави. Не, сериозно. Обсъждала съм и за момчета, естествено. Но как е не сега, по този начин, по който... Притесняват ли са момчета много от теб? Да. Има ги. Нали? Аз съм виждала как се държат момчета с много, мои много добри приятелки, как могат си говорят каквото си иска сега, пък пред мен нямат какво говорят. Вау. И с... Не знам защо. Не. Не, но ако е прекалено, да. Защото не мога да се отпуснат, пък аз се опитвам по някакъв начин да направя ситуацията по-удобна. Пък те са... Фак, да, представям си, че е пъти малко това. И какво тогава не мога да си намериш момче, с което да излизаш? Момчета? Ами аз имам най-добър приятел. Гадже имаш ли? Не. Най-добрият ти приятел е във френдзона, такова яко, нали? Буф! Или е гей, примерно. Не, аби имам гей приятели, но не, не. Най-добрият приятел на Крисия е във френдзона, яко. Такова, съжалявам. Има си приятелка. Такова минутка мълчание за френдзон, гай. Не, бе, мога да си представя... Не, просто сме много добри приятели, защото... ние се познаваме от малки. С други певици съм говорил, такива и популярни, които те имат проблем с това определено. Че ги приемат точно като характера, който са създали в песните си и в клиповете си. Uh-huh. И мъжете това очакват от тях. Те ами очакват... Аз предпочитам, ако е за връзка, предпочитам приятелството и отношенията да са на първо място. Сега смисъл... той е темата буш, защото си на 15, нали? Но връзка. Говорим си за това по какъв начин момчетата контактуват с теб. Нали? Не за... Да. Да. И всъщност и момичетата. Предполагам, че трудно се намираш и приятелки, които да не те джъджват и такова. Mm-hmm. Тя е супер известна, сега как трябва да се държа с нея, за да ми е приятелка. Да, или... да. Много странно. Това е също друга много дълга тема. Мен много голям впечатление ми направи начина, по който се държиш пред камера. Направо беше жестоко. Той даже и ми така ти каза тогава. Не знам дали помниш колегата. В смисъл, ние пуснахме камерата и ти влезе в мега образа. Беше си. Всичко супер обиграно, такова като все едно от 20 години се занимаваш това нещо, което е жестоко. 6 само, да. Нещо такова. 6 само, ти си на 15, нали? Бях на 9. Тоест, да. По-голямата част от съзнателния ти живот. Кога са ти най-старите спомени, всъщност, ще сметнем.
ти имаш 4. По-малка сестра? Да. Която е на следващата тази година прави 11. Да, и ти имаш ли спомени, когато тя се е родила? Ами... И така можем да разберем дали да. Имаш спомени ами, на 4 години. Ами, имам спомени преди да се роди. Аха, но... да. Да, бях много, много excited. Ама след това нямам почти никакви спомени. Само помня, като беше непослушно бебе. Да. Значи от 11 години съзнателен живот ти 6 си певец. Тоест, да. По-голяма част от съзнателния ти живот ти си певец. Да. Селебрити. Яко, яко. Аз нямам повече въпроси. Аз имам. Давай. Се да измисля. Защото ти ми каза, че нямаш време. Имам. Имаш колко часа. Я виж, ти получи някакъв... Колко фалуър имаш в Инстаграм? Еми сега хитнах 59K. О, е. Чакам 60. Защо? Какво ще стане? Е така просто. Да го закръглиш. Да, да го закръгля. Помага ли това? Не за да това? Е повече, ами за да е закръгля. По колко DM-а получаваш на ден? Не знам, аз съм си изключила това. Notifications от тези, които не ги следвам. Ага, да. И по принцип, като ми излиза някой, като ми пише notification, а не еди си кой ти писа, еди си какво. Или еди си кой ти коментира, еди си какво. Просто съм го изключила, да, и ми излиза notifications. И въобще не обръщам на телефона си внимание. И съм от тези хора, които напоследък, последните 2-3 месеца, просто забравям и някой ми каже, ти забрави и трябваше да ми пишеш, трябваше да ми... Ага. Да, защото опитвам да изключа телефона си и настрани малко. И, има да. Една апликация, която жена ми Надя всъщност използва, която ти показва на края на деня колко време си прекарал с unlock на телефон, колко така време ли? Си прекарал в Instagram, колко време си прекарал в Facebook, да. За да можеш да си прецениш колко време от живота си загубил, колко часа на ден ти си гледал екрана. Което е много яко. Защото пък така можеш да погледнеш всъщност колко полезна работа си свършил. А не колко се скролва безсмислено да, е такова. Да. Което е много полезно. Аз не го ползвам, аз съм много закачен за телефона си. Понякога, всъщност. Защото когато разговаряме така с хора или когато работя, аз не се сещам да си проверявам телефона. Да. Обаче като ходя по улицата, като ходя до магазина, примерно телефона ми е в ръката. И стоя и цък. Да, цък. Да, блъскал да. Съм се в някакви места. Ами аз по принцип телефон си използвам, за да се ориентирам до някъде, защото съм много... Много неориентирана и се губя постоянно и не знам никъде ходя, да. И обърквала съм и станции, и съм изпускала, и с метрата, и с автобус, и с всичко общо взето. И затова съм на карта. И ако нямаш постоянно. Батерия, си имам загубена. Имам около 3-4 програмки, които са ми за локейшн. Кои използваш? Аз само Google Maps ползвам. Да, видях, ама иначе ползвам Google Maps Movit, което е доста добро. Я да го видя. Е това. Това не съм го виждал никога. Ами, какво друго? Ми... Кво има в това Movit? Това мапс, който е. Има някакви места, дето... Да, места, ами повече. А, и ти показва какви неща имаш наблизо. Да. Яко. Да. Ти кога се премести в София? Една година вече стана. Да. Джиткаш ли си сама и така по центъра? Да си намираш някакви места? Ами да, между другото. Е, такова да си ходиш с слушалките и сега тук ще завия наляво. Обичам да, обичам да отделям внимание на себе си, да съм си с музика и да се разхожам или да чета нещо, да чета нещо в интернет, например, нещо, което да ме научи на нещо или да разбера нещо ново за някого, за нещо. А в какво си губиш времето в интернет? Не може да не си губиш времето. Инстаграм. Скролваш, лайкваш. Да. Лайкваш ли много? Ами не. Трябва да лайкваш. Хората да се кефят. Знаеш ли, лайквам, хората, които са на твоята възраст... Много на моите фенпейджес. Да. Фенпейджес. И не само. Като лайкваш на това, ти им правиш деня. Днеска гледах такива... много сладко едитче за мен. И беше... Да, сега ще го покажа. Да, ето на тая камерка мога да го покажа. Да, ма... И идеята е, знаеш, какво искам да ти кажа? Искам да ти кажа, че ти като си го натрупала тоя celebrity фенбейс, такъв, нали... Ако им лайкваш снимките, ти им оправиш целият ден. На теб ти отнема 5 секунди. А на тях им прави целият ден. Да. Даже не ти отнема 5 секунди. Мен са ми оказвали и даже толкова пъти. Аз по принцип обичам да им отговарям. И да, като им това отговарям, е много например, яко. На някакви сторита, им отговарям с сърчица, им казвам, Саш... хей, как си. Даже се запознах с едно момиче, което е от Испания. И си говорим вече месец насам. А тя ми е фенка. Си супер, мисля, има фен пейдж за мен. Супер. И почнах си пишем хипер сладкото момиче и просто сприятелявам с повечето ми фенове. И което е окей, защото ги чувствам като семейство. Сега ще разкажа една бърза история. Миналото година снимах един танцов лагер на Камчия. И там имаше едно момиче, хореограф. Забравих името мамка му. Малко напсувах, да. Съжалявам. Забравих му името, но мега добра. Някъде от островите, примерно Хавай или нещо е такова. Майка й
продава всичко, за да може да се преместят с нея в LA, да може да ходи в танцовите училища, да, с най-големите зверове да танцува. И малкото момиче прави хореография на една песен на Cardi B. Мега добрата хореография. Cardi B я вижда и я репоства в твитъра си. Да. На нея ни отнема нищо да го направи това нещо. И този клип става супер вайрал, защото момичето е малко. Да. И сега това момиче обикаля целия свят да преподава нейни хореографии, включително и хореографията на Cardi B. Благодарение, нали, освен на нейния талант и мега упоритост, тялото много малка танцува, майка и дава всичко за това, продава цялото имущество да се преместят в LA, смисъл майката работи на няколко места, за да може да я плаща да ходи това момиче по тия, нали, тя влага граундворка, целият този труд. Обаче, всъщност, повратната точка, в който, точката на кипене, всъщност, това, което е било нужно, е това, всъщност, косайна, репоста на Cardi B, което на нея, сещаш колко е коствало? Ей, колко е яко, шер! Нищо. В смисъл, нищо. И момичето в момента, живота ѝ е тотално различен. Флипсайд, абсолютен. Разбираш? Да. И така искам да кажа, че ти с един лайк на нещо, какво ти иде? Просто да гледаш феновете, цък-цък-цък-цък, да им лайкваш нещата. Да, поне да ги не караме се усмихнат. Да, и ти реално на това хлапе, дете, възрастен човек, който иде, като му лайкне снимката и той си казва, ти му правиш деня, той се усмихва. И, той, и моя ден си оправя. Да, теше са какви решения мога да вземе този човек. Могат да са някакви супер важни решения за него, които ще ги вземе с позитивна нагласа. Да, да. Ле, как звучим като гурута, разбираш ли? Как се казваш това? Кой? Той е с едно харватско име такова, боже. Певец? Не, той е такъв мотиватор. Имал е магазин за вино. Баща му, той го взема като наследство и го прави. Гари Ви, Гари Вайнерчук. Не го ли знаеш това? Голям зар, ще ти го пратя. Може и да го знам, ама. Гари Ви ги говоря и тия работи такъв. Той е супер мотиватор, много голям зар. Да. Относно мотивация... Не ти липсва. Давай на хората, качвай сторията, мотивирай ги. Мотивирам се, ако имам, ако получавам същата енергия от среща. Ама ти ще я получиш в последствие. Да. Аз това си мисля, че... Аз си я получавам по принцип, но... Да. Защото хората имат нужда да виждат позитивно настроени млади хора. И затова всъщност правя това нещо тук. Е това. Да. Защото нищо не ми коства. Такова, коства ми някакво време, което отделям от другите ми неща. Обаче се надявам тия работи да стигат до хората и да се усмихнат, бе. И да виждат и тебе, виждат и тебе в друга светлина, в светлината, която аз съм направил в момента, нали? Но не те виждат само в това ретуширана до някаква степен снимка в Инстаграм, защото ти няма да качи снимка, която не харесваш трябва на себе си. Трябва да направим и парт 2. Със сигурност. Има още много неща. Давай, говори, имаме време. Ти имаш ли време още? Аз не го приключвам. Имам още 15 минутки. За какво искаш да говорим? Не знам, предложи някоя тема. Ти каза да направим парт 2, имам още теми. Давай. Добре. Теми. Относно да говорим новата клип, песен. За клипа. Клипа стана много як. Да. Аз съм супер доволен. Той ще излезе всъщност другата седмица, аз разбрах. Май. Или няма да казваме за това. Всъщност аз не знам кога ще излезе това, което снимаме в момента. Може би това ще го пусна след песента. Ей, колко як клип, гледахте ли го? Да, гледахте ли го? Моля ви, коментирайте в коментарите. Песента я направихте със Светлин Къслев. Да. Което е супер яко решение. И сте оцелили точното нещо, според мен. Защото си пасваме то. В една работа трябва да има и... Е така, както ние си говорим и работим, освен че работим и... Клипа ние... хареса ли ти, който направихме? Да. Много се радвам. Сега ще го видиш с цветове. Защото не си го виждал още с цветове. Да, чакам. И аз. И... Оцелили сте точното нещо, което трябва да направите за теб. След това, което си била. Да. Към това, което искаш да станеш. Точното нещо. Не е рязка промяна, нито е голям скок за това. И за годините ти, но въпреки това, че ще има много хейт. Защото те очакват да видят пушеците, ефирните неща, бавната там баладата. Не очакват да чуете това, стреснали ви, нали? Момента. Без извинения. Да, как каза песната накрая? Всъщност? Ами, точното име не е решено. Скривам между 2 и 3. Я кажи сега. Защото хората, като излезе после песента, няма да знаят за какво си се колебала. Сещаш? Да, ми добре, колебая се между витамин, така. Цветно и
Още третото не е измислено. Витамин Но е това яко. са двете. Но още не съм го преценила, просто наистина. Ама като е витамин пък. И то само това остана между другото. Името на песента. Не знам, Да. сигурно първо хората в принцип измислят първо името на песента, а после аз работя по някакъв, не Абе... знам какъв начин. И, да, аз съм го чувал това, че всъщност името в последния момент се решава. Чувал ли си го? Аз не съм за това. Ама то е готино така. Витамин е яко. Допък да не... Но не се повтаря в песента. Има го само веднъж. Което не е задължително да се повтаря, например. Да. Но... Яко. Нито пък цветно. Цветно също го имам мисля един път два пъти. Цветно. Няма да. Ли супер много такива песни цветно? Да, търсила и ли си някакво Google? Детско ми звучи. Цветно. Да. Цветно, витамин цветно. Е яко. Аз съм за витамин. Между защото тия двете... витамин, освен че го има, но и придава вайба на песента. Буквално песента е свежа да. И се разказва за... Минерална. Да, витамин. Да, точно. Минерална. Кристалните деца. Чела ли се за тия работи? Там, за аурата, лилавите деца, сините деца, розовите. Това е подобно като тия, като хороскопите. Четеш ли хороскопи? Да. Е, ужас. Ама аз си разбирам. Не, не, не чета всеки Стига, ден. Това не е не ли най-голямата измама? Просто разбирам и имам доказателства за хората. Просто има много неща, които се свързват наистина с човека и зодията. Аз съм лично така. Ама те казват едни и същи неща за всички зодии. А, това е най-голямата измама за мен. Наистина. Такова не, е. Наистина, след религията. Време, след религията. Отделяме си време да обърнеш внимание на всички, на всички зодии. Преки че аз не съм да има. Еми, аз не съм. Просто аз си знам за моите си зодия, например, като кажеш нещо за хороскопа, за моите си зодия, аз си знам, например, за зодия близнаци, какво и какво ще кажеш. Ами да, между другото, като го прочета, ми да, и моя ден мина така, например. И да, бе, ама всеки да го прочете. И това, което са го написали зодия близнаци, ако сменят зодията горе с рак, и ще кажат, и да. Не. Така че... Ми да знам, между другото. Има си, за зодията си има някакъв голям нещо, което се вижда просто. Просто е ясно. Аз каква зодия съм тогава, като разбираш Овен от зодия? Не. Добре, стой. Стоя. Имаш... Стрелец. Не. Значи ако 6 пъти объркаш... не съм. Рак. Не. Водолей. Не. Колко? 4 пъти обърка вече. Да. 4 от 12. Да прешари, сериал. Телец? Не. 5 пъти обърка. Козирог? Не, 6 пъти обърка. Да колко зоди останах, аз не ги знам. Везни съм, везни. А, ти беше казал. Ето това е доказателство всъщност, че зодиите са супер булшит. Ма приличаш на... Ма ти трябва да си виж асцендента. Това какво е сега? Това е като не е като втора зодия. И колко зоди има? Ами асцендента ти отговаря. По принцип. Имаш... Не, сега ме кара, че чувствам нарада. Така, просто да знам, аз съм асцендент дева, което... Какво значи асцендент? Еми, нещо като втора зодия, нещо такова не съм Как се определя? Еми, не знам. Баща ми е дева и може би заради това съм асцендент дева. Ага. А той не знам какво е асцендент дева. Ама да. А, ето пак там пак трета зодия става. То го проверяваше часа ти на раждане. 8 сутринта. Тук нямаме интернет обаче. Аз имам. Имаш ли? Пробай. Стой. 10 октомври. 8 сутринта. Да. 85-та година. Пауза бърза. Да. 10, 8, 5. Стой. 8 сутринта. Не знам дали точно 8. Имаш ли интернет? Или спира? Тук в гаража е много зле. Спира някакво по-бавно е. Хората познават ли те без очила? Между другото, да, но аз по принцип съм свикнала и аз да се гледам напоследък с очила. И сякаш това ме е новата визия. Иначе... С очила. А ти в клипа? Имаме и двете. Така, и с очила и без очила. Е, това е така, че, да. Тук, защото като Боро, примерно. Боро първи. Аз се нуждая от тях, тези с диоптер. Да, и... Боро, не виждам надалеч. Боро, неговия имидж, всъщност е с шапката и очилата. Да. И ако ги махне, не могат да го познаят хората. Тоест, той така си мисли, да. Нали? Той такъв се чувства като супермен. Иначе едно. Мисля, че без очила ме познават повече, но зависи ако... Защото има хора, които така... ме следят, ако се усмихне как... Така...
Да, без зъби. Ако се... Да. Ако, ако ме следят отпреди и не са ме следяли от последните статии или, или Инстаграм не ми следят, ще ме познаят без грим и без очила. И е това. Без щастливото грим. Кики. Сега имаш ли грим? Имам много малко. Имам някаква пудра. Какви мислиш, че са правилните стъпки за едно момиче като пораства, особено като си някакво селебрити? Мислиш ли си? Защото според мен е супер трудно това порастване на артиста. Ами... С графа вчера си говорих за това. Да, ти каза. Защото той е тако, бил е, нали, дете звезда и трябва да стане мъж звезда. Да. Тинейджър звезда. Цъка, цъка, да. Цъка, цяло това нещо. Ами аз като се Майкъл Джексън, да не е някакво си... фрапиращо развитие. Смисъл, та, затова хората трябва да виждат стъпките. Да, да. Нали, да. Знаеш за Майкъл Джексън там, той много трудно е успял да прекрачи това. Да. И всъщност... Ами аз общо взето в момента това се старая да не е фрапираща да. Промяна. И аз общо взето те си ме знаят. Абе, доста тенци... различна промяна е. Самата песен. В смисъл, тя много ти отива и на теб, и на годините ти, и на, да. И на ландскейпа, на музиката в момента. Много добре стои цялото нещо. Но е много голяма промяна от предната ти песен. Да, да. Което ама то не е супер нормално. Песен. Те са... Аз имам 4. Да. Да. Е много голяма промяна. Да, но, да, но, е, но е супер, да, но е окей. Okay. Да. Но, но пак ще има много откачени хора, които ще излеят. Нали знаеш? Mm-hmm. Това дали ще да. Дразни? Не. Не се влияеш от не. Това. Опитваш се да не се влияеш. Вашите влияят ли са? Ами, не. Нашите даже са хората, които казват, какво обръщаш внимание. Аз съм чувал за майката на Фики. Фики Стораро. Да. По едно време на интернет беше гръмнал с това да се гаварят с него, че нямало крака. Помниш ли го това преди няколко години? Фики Стораро е на Тони Стораро сина му, който е такъв да, цепеняк. Знам, кой е той ни, да. Цепеняк голям. И той е цепеняк, той се беше снимал с едни шорти и явно не си тренира краката човека и, и не са му мускулисти. И интернет беше гръмнал да се гаварят с него, че Фики нямал крака. Това беше преди няколко години, ти била малка. Да. Това не го, това не го помня. И знам, че майка му е стояла през цялото време да следи сайтове, да чете за тия негови статии, се е побърквала и е звъняла на редактори. Много е била откачила за това, че Фики нямал крака. Коя дата беше? 10? 10 октомври. 10 нула... 10, 10. Ага. 1985. Ти коя година си родена? 2004. Жестоко, аз 2004 завърших. Кой град? Кой град? Изперих. Да. Съсед. Да, 36 км от Разград. Да. Но аз сам аз колко пъти съм ходила там. Къде? В Изперих. Какво си правила там? Ми имах нещо като учителка. Не, не ми беше учителка, просто беше семейна приятелка и аз си ходих на гости в тях. И тя беше в Изперих. Учителка по какво? По различни предмети. Тя беше нещо като от първи до четвърти клас ага. Преподаваше. Яко да. И сте ходили на гости? Да. Ето. Е, не, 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 не. Какво тръгна? Чакай, не, не, не. Обърках... Ти продължаваш да дръсеш за асцендента. Да, да, искам, много ми е интересно. Ето, така. Сега хората искам те да оставят коментари, вярват ли в тия зоди. То това като да вярваш в гледачки там на ръка и някакви такива. Ходила ли си на такива психопати? Да, ходи. Верно. И не са психопати, между другото. Айде, бе. Ей, какво ти познаха? Ти ще станеш не, много известна. Не, не ми познаха. А, ето, това го казаха. О, не, нещо, нещо. Бях сънувала много странен сън. Като бях на още преди да стана известна. Така. На 8-9. Обаче го помня. Так какъв? Че сънувам Господ. Сънуваш Господ? Да. Как изглежда? Не го видях. Само знам, че той беше там и почна да ми пожелава някакви неща и да ми казва, че аз ще успея в този живот. Обаче гадното, което ме стресира и ако някой знае какво означава да ми каже, защото много ме стресира и до ден днешен не съм питала за какво стана въпрос, не видях Господ, но Господ беше... Аз бях в църква. И Господ имаше, нали, по принцип има някакви врати, които са там така? На свещи, има такива неща. Зад. Той беше отзад? Зад, да. И той беше... В врата, която няма врата всъщност, само това как се казваше. Стъкло, примерно. Не, не, стъкло. Така, ми, това завеска. Е, кажи, кажи, да. Да, и? И беше черно. Кое беше черно? Ами, самото вратата вътре е тъмно. Така. А пък в църквата е светло, просто а там вътре е, било е тъмно. Тъмно. И той беше там. В тъмното. Някакво... Да, Господ, по принцип, не трябва ли да... Страхопочитание. За съжаление, нашата религия е такава. Ние трябва... Ние имаме страхопочитание към нашите божества. Това и с графа го говорих. Такова, изпитваме някакъв страх. За да ни контролират. Религията е също като възможно зодиите. Възможно ли да е това, обаче религията аз е също мислим като някакъв зодиите. Много страшен
много гаден страх от... От Господ. Аз в принцип Сега ще вярвам кажа, в че си антихрист. паранормални неща. Крисия е антихриста. Имаш страх от Господ. Шегувам се. Не, нямам. Нямам. Ама просто съм някакво... Вярвам в такива паранормални неща. И какви? Поне ще ми се случвали. И няма Виждала как ли... да не вярвам. Какво ти се е случвало сега? Я кажи сега. Виждала си дух или НЛО? Ами не, свързала съм се с баба ми. Да. В съня ми. И какво съм ти я каза чувала тя? Как ми говори. Пък всъщност тя не е с нас. Да. И съм я чувала... И те беше страх или? Ами, и да. Двете. И двете. Но бях някакво много развълнувана, защото можех да я чуя гласа отново. И можех да я усетя отново. И аз буквално, аз я сънувах седмица след като тя си отиде. И сънувах това, че... нали, много странен сън, да изключим всякакви фантазии в самия сън. Но сънувах, че си говорим с нея и тя в някакъв салон за красота в болница. И си говорихме за различни неща и каза, ти ще успееш, сладка. И ми говореше много миличко и не помня точно конкретни неща, но знам, че беше с мен. Знам, че беше така, защото се събуди директно след това, като я изпратих. Буквално аз я изпратих към рая. Да. Беше някакво много... А мислиш ли, че това са просто някакви дълбоки психологични не, такива не твои съм настройки? Не, не съм си го мислила. Като си лягах, въобще не съм си мислила за това. Да, бе, ама не мислиш, че са някакви подсъзнателни твои настройки не. Такива? Че... Не, защото се бях настроила следваща вечер за това, че искам пак да се свържа по някакъв начин с нея и не се свързах. Е, това са подсъзнателни неща. Ти не можеш, подсъзнателни, но ти не можеш са да го доказани. Решиш. Чакай да довърша. Как са доказани? И ми, като се събуди, вратата се отвори. От вятъра. Не, нямаше. Се отвори или се затвори? Се отвори. А тя има такова мекичко отдолу и то се чува, нали, знаеш, по дървени. Да, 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 точно. Да. Уау, и ти разпищя ли се? Не. Стоях и се изпотих. Да. Това няма да го обсъждаме за... Да, но паранормални за съжаление, неща много ни се иска на нас. Според мен. Много ни се иска на хората да има нещо друго след смъртта, но за съжаление... Да, отвъд ни. Да. И асцендента намери ли го? Да, стой. Такова е, усещаш ли да прешър? Това няма да го монтирам. Ще оставя такъв таймер. Да, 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 да. И какво решава асцендента ми всъщност? Може да реши, че съм много готен. Добре, защо излиза, че си козирог? Кой е асцендент, кой е козирог? I don't understand. И какво е типично за асцендент козирог? Не, ти не си козирог. Ти не... пише, че е козирог с рак, обаче ти не си. Не, аз съм везни. Да. 10-10. I don't... Добре, get другия it. Път, за втората част. Не мога. Добре, как си иде? Много, прекалено много време отделихме на това. Е, не го виждала ли си? Такова. Не. А искаш ли? Е, ти сега се базикаш с мене. Не. Аз много искам да видя, защото със сигурност има разумен живот. Аз в това не вярвам. Е, как така, бе, е, не, човек? Вярвам. Вярвам, защото бях гледал някакво клипче, в което има над много планети, които в тях са 100%, смисъл, освен да, че тия, които ние знаем, има ги по, например, по 10 пъти тия планети. Толкова е огромна, те са доказали, нали, нашата вселена. Да. Че не може да няма. Въпросът е в каква форма. Да. Въпросът е те колко са развити. Защото, нали, те там се опитаха да докажат. Тоест, да им, гледах някаква таблица спрямо това колко е стара планетата ни. В нашата галактика дали има също толкова стари планети, които по такъв подобен начин са развили нещата. Да. Толкова далеко от Слънцето и така нататък. Не би трябвало да сме най-развитата цивилизация. Не, не. Но не би следвало и да има много по-развити от нас. Тоест, може би все още не сме и контакт, нали? И няма да стане скоро, най-вероятно. Някаква такава таблица бях гледал доколко евентуално, според това, колко, нали, според това, че се знае колко би трябвало да е стара Вселената, според доказателства там за големия взрив и така нататък. Да, нали? Ми е много по такъв начин бяха направили някакъв таймлайн разграфен, че всъщност не би трябвало да има много по-развити от нас същества. Но пък със сигурност има. Но сигурно няма да ги има. Доживеем, за съжаление. Да.
Да. Ме, аз много искам на някакви години да отида на Марс, например. Някакво пътешествие. То май ще е възможно хора. Уж. Ами да, но много малко, мисля, или на Луната. Но ако отида там, защо? Трябва да е месец. Кой ще правиш там? Еми да знам, просто е така. Да се отметнеш, че си там ходила. Там вече трябва много да съм учила, за да отида там. Що? И трябва да си някакви определени килограми, трябва да знаеш много неща. Справа ли си ресърч за това? Да. Да. Не е ли супер безсмислено? За момента, всъщност. Да. Ма то пък ти хората могат кажат, че е безсмислено да, и да скачиш Еверест. Да. А ти видя ли тия последните снимки на Еверест с това огромните опашки от хора, които чакат да се качат на върха? Не, ама си ги представя. Да. Супер много хора качват и има такова опашка от хора. И така върволичка, където хората... Не те искат да го направят това, докато... Да, хора са задушавали, защото им е свършил кислорода от чакане на опашката да стигнат до там. Аз си представям, като се качили горе, как не са се задушили. Е, те, като са с маски, няма проблем. Е, да, нали? Въпросът е, че ако им стигне кислорода, т.е. супер много хора искат да го качват това нещо. Така че предполагам, че така ще стане да, с Марс. Да свършиш такива неща в живота си, които да си кажеш, знаеш ли, аз ходих еди си къде. Приключение да се обиколиш света, както се казва. Да. Къде си ходила? Ходила ли си някъде? Къде си ходила? Ми, да, не съм. Ами не съм ходила, сам в Европа съм била. Къде в Европа? И Русия. Яко. В Киев бях. Аз не съм ходила бях в Русия. Бях на нова вълна, бях на конкурс. Ходила съм в Турция, на най-големия остров Билкада или Билкада, не знам точно как се казва. Ходила съм на нали, Малта, Евровизия, Англия, Испания, Мадрид, Лондон. Да. Лондон не ми хареса на мен. Прекалено много хора. Прекалено много хора, ужасна блъсканица, супер скъпо метро. Всички ти си пари оставяхме там не за метро. Не съм се возила с метрото. В Париж ходила ли си? Не. Много е яко. Не. В Рим също е супер яко. Трябва да обикаляш. Къде още не съм... Къде съм ходила? Не може да сети точно, но да. От това, което съм видяла, не съм впечатлена много. Защо? Не какво знам, очакваш? Съм... България най-много си ми харесва. Така ли? Ако беше развита така, както всички искат. Просто не знам, просто или защото съм българка или заради това, но просто го чувствам... Но не знам, просто България ми е на сърце. Яко е много тук, да. Но е аз със сигурност ще замина. Къде? Така или иначе. Ами, по принцип искам да ходя в Америка. Кой искаш да правиш там? Да пееш? Да, да развивам музиката. Yeah. Да. Дали, иначе... Можеш да станеш международна звезда? Какво мислиш? Искаш го? Искам го. Да, трябваше така да отговориш. Ще направиш всичко възможно. Наистина. Ще се постараеш, работи всеки изминал ден. И... Ясно, мотивацията да кипи. Ще ме вземеш в Елай да ти снимам клип там. Да. Много искам да отида в Елай. Взимам те. Аз съм го мислил по какъв начин евентуално мога да го направя това нещо. Евентуално бих отишъл първоначално за екскурзийка да го видя. Но за съжаление нямам време, защото трябва да отделя един месец. А в момента ми е много трудно. Да. Но ще успея. Ще успея да ще видя кога ще го планувам това нещо. До година с Криско ще ходим уж. Да. Но аз искам да отида в Елай за цял месец. Такова да го усетя. Да. А не само да мина като нали, на екскурзия да, такова. Да. Даже съм си набелязал, такова, аз си отварям Street View доста често и съм си набелязал места за клипове, да. Локации, да. Места къде какво мога да отида да видя. Доста често вечерта, като не мога да заспя всъщност, това ми е едно от хобитата, такова да отворя Street View. Поне е смислено нещо. Да гледам Street View много, гледам по пустините, разни пустинни пътища, такива, кое къде води. Някакви неща, които чувам във филми, клипове, търся локации, кое къде е снимано. Да. Интересно звучи. Да, като гледам някой филм готин такъв и знам къде горе-долу е сниман, такова търся. Търся къде са локациите и ги търся на Street View да ги видя. Има някакъв апартамент в Лос-Анджелис, където се Ариана Гранде си снима клипа. Обаче не само тя. За трети път е сниман такъв голям клип в този апартамент. Някакъв... Много интересно. Някой Airbnb. Някаква къща, не е то, не е апартамент, но е къща, да. Кой клип? Break Up With Your Girlfriend. Не съм гледал, но сега ще го видя. Аз знам за една такава къща, с едни такива отваряеми прозорци към... се вижда нали, долу града. Прозорци се отваря така на един ъгъл. И съм го виждал в супер много музикални клипове, поне 10. Да. И, и скоро в един филм има го гледах. Има някакви места, дето много се повтарят в клипове. Е, в да, клипи, да. Просто някакви да си Той има едно квартал, че, което примерно къщата от Бързи и Яростни.
Да. Една тя е супер известна къща, сеща за къде ти говоря. Да. И всъщност магазинчето, където Доминик Торето работи в първия филм Бързи ярост, някой си го гледала. То е едно магазинче, са много наблизо двете локации. Честно ти кажа, не съм гледала. И това е в един стар такъв... Това само е... знам дестинации. Това е в един стар квартал в LA. С такива по-старинни къщи някак си направени. И там супер много се снима. И тренировачен ден, там е сниман къщите. Много, много неща. И така де. Доста повторяваме са нещата, като изгледаш много неща и почваш да ги гледал виждаш. Гледал ли си Star Wars? Да. Да го гледам ли? Защото аз не съм. Много ще ти е бавен. Много гледай, бавно да. Развитие? Да. На... Много, да от... Но края сигурно е добър. Еми интересен е, то е сага, то е много дълго такова. Да. И то края, то продължава да го правят. Не знам, мен най-много съм впечатлена от Хари Потър. И той ми е бавен. Те такива тия филми, деца са 100 продължения, да, са ми някакви е... много... Okay. Властелина на пръстените е по-як от към такива сага, защото има повече екшен. Но гледай Star Wars. И то там е, нали, те са епизод 1, 2, 3, после старите, които са 4, 5, 6. Mm-hmm. Нали знаеш, че старите са излизали първо. 4, 5, 6 са излизали първо, след това 1, 2, 3 и сега вече има 7, 8, 9 и трябва да има до 12, доколкото знам. Интересно. Трябва да сага. Оставя някакво време за това. Да, гледай епизод 1 и ще запалиш. Mm-hmm. И там е, нали? Значи това е в списъка. Да. Да. И това е нещо друго. Направихме един час, сигурно. Да, и час и нещо. Много се радвам, че дойде. Много яко. Пак радваш, гледай за какви теми може да си говорим. И ако този клип получи 1000 лайка, Крисия ще дойде пак. Да, о, да, айде да направим така, че съм като ютубър. Да. Той и аз съм като ютубър. Да, между другото. Обаче такова съм някакво супер по-различни са ми нещата от... Веднъж съм правила клип, който беше 25 факта за мен. И сигурно е много вървежно. Ами да. Сега са тия вървежните. Аз исках така да започна да стана ютубър. Така сега да почна влогове, блогове, не знам. Днес ям само жълто, утре ще ям само кафяво. Сега нали са тия модерни, гледава ли си тия? Боже господи. И днеска гледах това. Само това в България няма толкова избор на розови и жълти храни. Имат по 400 000 гледания тия психопати, бе. Какви хора гледат тия клипове, бе? Ти гледаш го това всеки ден? Днес ям само жълто. Зависи, ако е интересно. Не, иначе го скипвам. Скипвам. Да видиш какво е следващото, което ще еде? Да. Вау. Не, защото има някакви различни храни, например, розови храни, които ние най-може да намерим два вида розова храна в България. Но е хипер пълна простотия. Такова го разнищваш в момента, даже. Да, да, пълна простотия. Днеска гледах този Цуро, всъщност. Цветомир ли беше, как се каже, Цуро. И той е такъв, са гаври с тия хора и си качила една снимка. Днес ям само части на тялото си. Такова. И се хапал ръката, примерно. Днес ям само лъжици. Мисъл, това аз съм създана блогър. Не дей да правиш такива работи. Не. Аз искам да си направя нещо като това, което ти правиш. Мисля да си кани различни хора, приятели. Давам ти това място да го ползваш, ако искаш. С камерите. Ако имаш мерат си да го правиш, камерите са тука. Картите са вътре, трябва да дойдеш само с лаптоп да си прехвърлиш кадрите после и може да се снимаш тук, ако искаш, с микрофони и с всичко. Не, задължително трябва да направим това part 2, part 3, какво е? Да. Е, това обаче за различна тема. За много различно. Например, не, другото може да си кажем. Да. Днес ще говорим само за това. Да. И ще е яко. Уху. Може и гост да имаме. Така че... Очаквайте. Очаквайте ни. Това беше. Много ти благодаря.